След съдебни дела на три инстанции 9 милиона лева на община Стара Загора са блокирани. Ищецът е дружество по закона за задълженията и договорите, избрано за изпълнител по европейски проект да реконструира и облагороди улиците в квартал Железник. Договорът е за около 4 милиона и половина лева без ДДС и е сключен от предишния кмет на Стара Загора професор Светлин Танчев. Дружеството печели обществената поръчка заради най-краткия посочен срок на изпълнение – едва 18 дни и трябва да фрезова и асфалтира около 9 км улици. Крайната дата е 30 април 2012 година и след нея общината няма право по силата на договора да плаща за извършените дейности. От фактурата, която ни е предоставена, ние признаваме 1 300 000 извършени до 30.04. Договора ни забранява да платим всичко останало. Подчертавам, забранява. Дружеството завежда съдебен иск срещу общината, който е отхвърлен от окръжен съд Стара Загора. Но след обжалване, апелативният съд в Пловдив и Върховният касационен съд се произнасят в полза на ищеца, който трябва да получи над 3 милиона и 400 хиляди лева плюс лихвите. Това е едно съдебно дело, което приключи и което смятам, че най-малкото, което може да се каже, че е несправедливо. Излиза, че според съда ние въобще договора не трябва да го гледаме. Какво казва? И нищо, че не си е спазил срока, нищо, че има да изрична клауза, която пише, нали, не плащайте, но съда казва, вие трябва да платите. Странно. Тогава излиза, че договорите са написани, за да може всеки да ги тълкува както иска. Аз имам своето обяснение, просто частният интерес в днешно време е по-силен от обществения и общинския в случая. Общината е осъдена да плати на дружеството исканата сума, но реално са блокирани 9 милиона лева. Дружеството има задължение към фалиралата по-късно КТБ и Националната приходна агенция. Оказа се, че дни след заведеното дело срещу общината за неизплатената по договора сума е сключена и цесия и вземането е прехвърлено на трето юридическо лице. В момента всяка от страните претендира, че тя трябва да получи сумата от 3 милиона и 400 хиляди лева плюс лихвите от 2012 до сега.